Добро утро, Бургас! В понеделник започваме с проблем в началото на новата работна седмица. При нас вече е на гости и трябва да започнем спешно с госта тази сутрин, с променен ред на предаването, поради един много неотложен проблем, който трябва да бъде решен в Бургас. Той бърза и по дневния си график, така че представям ви, вече в студиото е обществения посредник на Бургас, Тодор Стамболиев. Добро утро. Добро утро. Господин Стамболиев, разпространихте обращение най-вече към медиите, за да може пък ние да съдействаме, да се предприемат спешни мерки по проблем, който касае Центъра по вътрешни болести и клинична хематология в Бургас. Да припомним накратко за какво всъщност алармирахте в края на миналата седмица в петък. Да, 13-ти дойдоха при мен на две жени, наши съгражданки, които сигнализираха, че страдат от специфично заболяване тел самия майор. И че след кончината на господин Рибов, който беше началник на отделението по хематология в Бургас, тяхното лечение в Бургас е невъзможно. Това ме накара да предприема спешни мерки и да потърся съдействието на медиите и изправих съответно препоръка до заместник-кмета по здравеопазване. Какво показа проверката ви по случая? Всъщност да уточним кой е доктор Рибов. Той завеждаше отделението, точно, Центъра по вътрешни болести и хематология много години, но за съжаление почина в края на миналата година. И какво се случи със смъртта на един лекар? Затвори едно цяло отделение, един център. Цяло отделение. И тези хора всъщност сега са принуждавани два пъти в месец да пътуват до Варна. Там могат да осъществяват само своето лечение. И искам само да уточня, че не става въпрос за тези 12 човека, които са болни от тази специфична болест. Това е рядка болест, това самия. Точно така. Става въпрос за всички. За всички, които имат някакво заболяване на анемията, с лечение на кръвта по принцип. И това отделение беше едно от най-натоварените в УМБАЛ Бургас. Проверката ви какво показа? В момента вратите му са затворени. Да. И аз за това направих така, дарах гласност на случая, всъщност надявайки се чрез вас, помощта на медиите, да това положение да получи по-голям обществен отзвук и все пак да се намери решение, макар и временно в началото, надявам се в последствие да има и постоянно такова, като предложението ми беше свързано с търсене на възможност за назначаване на лице, което притежава тази специалност хематолог. Няколко дни в месеца, поне в началото или първо-трета седмица, примерно, да могат тези хора, които се нуждаят от спешно лечение, да не го прекъсват, да не бъдат принуждавани на това унизително пътуване всеки месец до Варна. И всъщност целта ми беше да помогна на УМБАЛ и на самите болни с тази публичност на сигнала. Колко време останаха без помощ болните с болести на кръвта, така да ги наречем? Колко време вече няма такъв център и остава затворен? Ами аз, доколкото знам, от края на ноември, макар че господин Рубев почина декември, но преди това е започнал да се търси начин да бъде намерен такъв човек. Тоест още от преди това е била нарушена работата на центъра. Точно така. И нали, чест прави на ръководството, но обаче търсят решение на въпроса. Те не стоят просто с кръстени ръце. Но аз наистина мисля, че тази възможност, която предлагам да бъде назначено такова лице, временно, може да бъде решение към момента. Да, дори и наистина за известно време проблема. Сега. Действително от УМБАЛ Бургас реагираха веднага, също излязоха с информация, където признават за тежкия проблем. Те самите са изключително притеснени в болницата, но какво се оказва, че с смъртта на един лекар може да се получи огромен проблем. Няма такива специалисти у нас или просто няма желаещи да работят на такова тежко място. За това ли се касае, господин Стамбул? Ами, очевидно има проблем в здравната система като цяло с намирането на специалисти, тесни специалисти, каквато е тази специалност. Дано това да не се окаже лоша тенденция, защото в стремежа си да изграждаме нови такива лечебни заведения, включително и похваната амбиция на община Бургас, да изграждам нови такива детски и други лечебни заведения, да не стане така да изградим сгради, да се хвърлят сумати финансов ресурс обществен, а да не могат да бъдат намерени специалисти. Това е едно много голямо притеснение. Поне аз мисля, че
държавата, самата държава изпитва проблем в тая насока. Разбира се, това е проблем за цялата страна. В тази посока всъщност общината също се опитва, нали, да развива медицинския колеж и други медицински специалности, да създава самостоятелно специалисти, но ако държавата не предприеме цялостна стратегия, тези специалисти ще ги подготвяме и те отново ще си заминават в чужбина. Точно така. Наистина, може би този проблем, който в момента отива и във фокуса на националните новини, националното публично пространство, доколкото разбрах и по национални телевизии ще ви включат тази сутрин, очевидно той издава една опасна тенденция. Имаме модерно оборудвани центрове, хубави болници, а няма кой да работи в тях. Или трябва да се направи някаква корекция в нормативната база, която да допуска тая възможност, за която говоря, да бъде дадена възможност, когато да се работи по здравна каса в отделение, когато няма такъв специалист, да има възможност да бъде осъществявано лечението под негов надзор или под негово наблюдение на граждански договор, за да не се прекъсва това, да няма прекъсване на този процес, на лечебния процес. Тоест по-гъвкава система. По-гъвкава система трябва. Освен на 12-те болни от Теосамия, вероятно цифрата е много по-висока. Имате ли някакви данни колко са засегнатите с кръвни болести? Не, нямам такава. Не съм правил такава проверка, но лицата, които дойдоха при мен, ми казаха, че има достатъчно други болни, които страдат от други заболявания и се нуждаят от лечение на... Така е. Действително, днес ще очакваме развитие по случая. Нека само накратко преди да тръгнете поради тази спешност, да коментираме и малко от вашия отчет, отчета, който направихте за изминалата година. Кои са основните проблеми, които се очертават за вас като омбудсман? И тази година, както миналата, около 570 човека, 78 е точната бройка, са потърсили съдействие от мен. Подадени са около 351 писмени жалби. Изразил съм около 166-170 писмени становища. Кои са най-често, подаваните? Тази година, разликата между другото в първите 4 области е минимална. Говорим за около, между 30-40 бройки в област. Най-голяма е в област благоустройство, строителство, незаконно строителство, регулация. Гражданите станаха много взискателни към всяка неизправност, която виждат пътното платно, по тротоарите, за незаконни строежи, които се извършват от техен съсед или близо до техен имот. Да. Веднага подава сигнали. Вече няма го това пасивно отношение. Като че ли страха в тази област го няма, по-малко поне изчезна. И може би това обяснява до някъде повишаване на броя на жалбите. Включително имаше и доста около проблеми с санирането, след като приключват санирането на съответна жилищна сграда. Впоследствие това се откриват неротам извършени качествени работи и хората търсят евентуално корекция и изправяне на проблемите. Коя е другата област, която следва строителството? Социални дейности и здравеопазване. Това е една винаги много тежка област за мен. И тази година започна вече 15 на сигнала до тук само. Да, и ето този тежък проблем също в здравеопазването. Тук са свързани с всички проблеми с обжалване решенията на ТЕЛК. Знаете, че при промяна на обжалването на решението, Националната експертна лекарска комисия дава едни срокове за преглед на документацията и в случай съм работил след година и половина, които са прекалено дълги срокове за преглед за втори преглед. И там има доста случаи. Случаи с спрени или забавени плащания пенсии, на липса на социална помощ, защото тежки социални случаи. По които кой всъщност трябва да вземе решение? Вие ги свързвате с съответните институции? Аз съответно изпращам, извършвам проверка, ако става въпрос за неплатени обезщетения, примерно от пенсията, кореспондирам съответно с НОИ. Директно имам контакт с ръководители на ТЕП НОИ Бургас и добре работим с тази организация. Или с дирекция социално подпомагане и здравеопазване в община Бургас, когато става въпрос за осигуряване на някакъв финансов или социален проблем от страна на жалбоподателя. И трета област, имам ли време, вече не знам колко време имам. Имате време, 10 минути още има. Имам време, добре. Да. Тази област, която е свързана с транспортни услуги,
Тук специално искам да обърна внимание на едно мое предложение, което направих месец април миналата година. Имаше доста жалби от лица с увреждане, които се оплакваха, че няма как да паркират автомобилите си близо до адреса, където живеят. Се налага, когато се прибират или ползват автомобил, да търсят далечни места. Точно това вече е много популярно за всички ни. Предполагам, става въпрос за центъра или къде е този район? Става въпрос за основно за центъра, но става въпрос, иска да уточня това, жалбите са от лица, които не могат да се придвижат самостоятелно. Не просто да търсят паркоместо. Това са специални хора с увреждания. То не само всички хора с увреждания. Това вече задълбочава проблема, разбира се. Част от тези хора с увреждания, които не могат да стоят самостоятелно, не могат да се придвижат самостоятелно. Тоест, или ползват акумулаторна количка, или протези, или помощни средства, или страдат от заболяване, всъщност, което им пречи да стоят самостоятелно, да имат прав самостоятелен човек. В какво се оказва проблема? Че няма такива паркоместа обособени или че, както обикновено, са заети от някой, който така е правоимащ? Ами, и двете неща са верни, но това, което аз се опитах да предложа, е един подход, който се е използвали в Столична община. Там се прели специална наредба по този случай. Запознах се с нея и направих така мотивирано доста 4-5 страници ми е предложението. Мотивирано как това би могло да бъде принесено и на територията на община Бургас. Там, примерно, в София, лицето, което има такъв тип заболяване, то е точно определено по тяхната наредба. Не всички, които са трудноподвижни, имат право на това. Има възможност до входа, в който живее, с една табела, поставена по закона за движение по пътищата, на която е написан автомобилният номер на МПС-то, което той управлява или притежава. И това му дава право да спира само той на това место. Никой друг няма право да спира на това место. Това е само за конкретен тип заболявания, посочени в тази наредба. И те едва ли са много? Те вероятно са много малко подобни, индивидуални. В Бургас се оказа, защото имаше такава справка от ОП Транспорт, мисля, че бяха около 500 човека, а пък има издадени около 7000 карти за лица, които са трудноподвижни, лица с увреждания. От общо 7500 такива индивидуални. Да, и плюс това не всеки от тези 500 притежава автомобил, нали? Това също трябва да се има предвид. И си мисля, че може да бъде решение на този проблем. А имате ли предложение как да се реши? Ами аз съм предложил конкретни текстове, сега няма как да го формулирам цял, защото то няма време. Това е всъщност предложението. Да се подаде документ, специална комисия гледа дали това лице отговаря на условията, които ще предвиждат този бъдещ нормативен акт на редбата. В София, примерно, има една изградена дирекция за хора с увреждания, специална такава дирекция към общинска администрация. Тук нямаме така, но ни пречи, примерно, дирекция социална дейност да разглежда такъв тип документи. Когато е ясно правилата, по които се раздават тези разрешителни, няма да има проблем. И всъщност това е начинът, приемането на този нормативен акт. И между другото, само да допълня, че месец септември Диана Ковачева, която влезе на място на Майя Манолова, националния омбудсман, новия, тя също беше явно запозната по този случай в Бургас и има препоръчително писмо до Общински съвет. Нали, септември месец, 5 месеца по-късно от моето предложение. Оттам също имам подкрепа, което означава, че той е проблем. Надявам се вече тази година, ако не тази, поне следващата, нали, по някакъв начин да бъде съставена една комисия, която аз предлагам, в която да влезат юристи, медицински лица, социални работници, хора, които разбират от движение на транспорта, да може да бъде така съставен един качествен нормативен акт, който поне да се опита в цялост, в по-голямата си цялост да реши тези обществени отношения. Няма перфектни нормативни актове, но е важно да се сложи началото на този проблем да бъде решен. Точно така. Значи строителни дейности, здравеопазване, социални дейности и така проблеми с транспорта. В транспорта още нещо, което се жалват хората. Жалваха се в началото, пък и в последствие по средата на годината за движението на автобусите, за това, че има припокриване на няколко линии автобуси, които се движат един след друг, И когато минат през след това има пауза. След това има около 15, 20, 25 минути пауза, което всъщност обезмисля ползването на карта в следващите 45 минути като едно пътуване. Да. Това е проблем за гражданите.
И по това също сте предприели? Да, писал съм до Бургасбус, даже има издадена заповед от управителя на Бургасбус, провела е там инструктаж на... Реагирали са веднага. Да, но тук също тази дейност също трябва да намери приложение, нормативно приложение в нормативен акт пред от Общински съвет. Тези неща не било да се регулират с заповеди, както обикновено случва държавата, заповеди, разпореждания. Не е това начина. Прави се нормативен акт, минава на обществено обсъждане, всеки се казва нието, запознават се, включително и вие медиите и хората да могат да направят своите предложения. И тогава има самия нормативен акт се ползва с обществено доверие. Хората, които работят по него, усещат подкрепа. Иначе. И той така работи по-добре, ефективен е. Точно така, да. А четвъртата област да споменем, имаме още малко време. Етажна собственост. Етажната, тя си е традиционна, тя е номинала като че ли пълна заден план. Точно така, но искам само да обърна внимание и тук. Тази година и община Бургас се справи доста добре. Не знам на кое място е в страната, но знам, че доста така усилия положи. Стартира програма Достъпна среда за хора с увреждане, които даваше възможност с финансови средства от общината, при остане от държавата съответно, да бъдат изградени тези подвижни устройства за колички, рампи на първите етажи в блоковите. Да. Проблема, който обаче възникна тук и аз имах такъв случай, е, че заявители по тази програма могат да бъдат само собственици на къщи, ако е извън населеното място или такива самостоятелни имоти. А когато става въпрос за собственост на апартамент в сграда в режим на етажна собственост, тогава заявител за ползване на тази услуга, за монтиране на тази рампа безвъзмездно, трябва да е юридическо лице, съответно регистрирано по закона за управление на етажната собственост. Когато няма такова регистрирано, защото има много такива сгради, където още няма регистрирано такова сдружение, или когато не могат да се разберат с лицето, което страда от съответно нужда да бъде построена тази рампа, няма достатъчно мнозинство, не могат да се съберат по една или друга причина, тази услуга не може да бъде осъществена. Какво е решението? Решението е да бъде потърсена корекция в нормативната база или всеки конкретен случай да бъде съобразен индивидуално. Да се решава, да. Индивидуално. Винаги наистина в нормативната уредба по-конкретно, по-индивидуално може да се подходи. Вие като юрист ги знаете тези неща и се опитвате да ги прилагате. Да завършим, господин Стамболиев, отново с днешния случай, на който очакваме разрешение. Центъра по вътрешни болести и клинична хематология в Бургас де-факто в момента не работи. Той е затворен и това е по причина, че дългогодишният лекар, който ръководеше дейността му, доктор Рибов, един човек, който е дал години от живота си на това дело, в крайна сметка, след неговата смърт, поради липсата на един специалист, не може да се намери такъв и центъра не работи, а можете да си представите един такъв център по хематология. Колко души касае? Най-малкото 12 души с рядката болест това самия. Гъвкавото предложение какво беше, господин Стамболиев? Временно, защото болницата търси такъв специалист да го назначи, нали, да управлява центъра, но точно. Може през това време временно да бъде назначен такъв човек, срещу съответно заплащане или командировано от друго отделение, или по чето наблюдение ръководство да бъде осъществявано лечението на болните. Ние ще продължим да следим случая и реакцията на болницата, каква ще бъде, както казахме с господин Стамболиев, те също търсят спешно специалист, но докато го търсят, наистина добре е някой по някакъв начин да поеме дейността на центъра, за да не остава той затворен в УМБАЛ Бургас. Благодаря на господин Стамболиев. Желая ви успешна година. А вие останете с нас. Благодаря. Продължаваме по малко разменения ред на предаването с новините, прегледа на печата. Останете с нас. Успех ви желая. Благодаря. Добро утро, Бургас, в понеделник. Продължава с новините тази сутрин. Започвам с информацията, че районна прокуратура Бургас ръководи досъдебно производство, касаещо нерегламентиран внос на 20 контейнера с италиански отпадъци на пристанището в Бургас се намират тая в момента. Днес се очаква прокурор Георги Чинев да даде подробности. Знаете, по този наболял проблем с буклуците, които се внасят, как се внасят и какви точно отпадъци и как точно се процедира с тях.
По този наболял проблем днес се очаква нарочна пресконференция от прокурор Георги Чинев, така че очаквайте репортаж. Страната ни има спешна нужда от изграждането на завод за изгаряне и рециклиране на ненужните отпадъци. Това съобщи директорът на екоинспекцията в Бургас, инженер Тонка Атанасова. По думите и създаването на подобни високотехнологични съоръжения ще подобрят значително начина на живота у нас. Високотехнологичните инсталации работят на принципа изгаряне, рециклиране и оползотворяване на получената енергия от отпадъците. Заводите ще разполагат и с пречиствателни станции, които ще допринесат за по-здравословен начин на живот. Една от най-добрите енергии, които са калорични, са именно тези RDF-и и тези отпадъци, но когато те са качествени, когато те се изгарят във високоплазмена технология, трябва да ви кажа, че всички ще бъдат доволни, тъй като те са щадящи, нямаме замърсяване на въздуха и на околната среда. В някои от по-големите европейски страни отдавна има изградени подобни съоръжения. Благодарение на тях ненужният буклук влиза повторно в потребление. В Бременхафен, немски град, много малък, който целият град се захранва с топла енергия от такъв вид изгаряне на отпадъци, от собствените си отпадъци. Оказва се обаче, че за да се изгради подобен завод за рециклиране на отпадъци у нас, са необходими между 5 и 6 милиона евро. Освен проблемите за отпадъците, на преден план са, знаете, чистотата на въздуха, както и на водата. Оказва се, че пореден град е застрашен от режим на водата. Един от най-дълго управлявалите експерти във водния сектор на Екоминистерството у нас, Асен Личев, препоръча пълна промяна на ръководните фактори в управлението на водата. Той посочи, че трите най-важни поста в България по отношение на управлението на водата в момента се заемат от хореограф, историк и юрист. Съгласен съм, че министърът не трябва да е тесен специалист, не трябва да разбира от всичко, но когато неговата адвокатка казва, че Нено Димов не е запознат с водите и реките и е подписвал наизуст всичко на доверие, а директорката на дирекция управление на водите казва, че е чакала министъра да я извика по проблемите, наистина става въпрос за изключително задълбочен проблем. От друга страна, разбира се, той не от вчера, той е натрупан от десетки години. Становище на Атанас Личев по проблема с водата. Както вече ви казах, по публични данни, които има към този момент, потенциално застрашен от воден режим е град Сливен с състоянието на язовир Асеновец. Ако не падне сняг до 15 март, към май месец може да се наложи и там да останат на режим, да останат на сухо, обясни още Личев. От днес ВИК Бургас стартира строителни дейности за подмяна на водопроводната мрежа под улица Средна гора в централната градска част, съобщават оттам. Проектът ще се изпълни на няколко етапа. Първият от тях ще е с продължителност един месец до 20 февруари. От понеделник ще бъде затворен участъкът от улица Цар Симеон I до улица Оборище. Налага се въвеждането на временна организация на движението, която да отвори фронт за изкопните работи. След полагане на новите водопроводи, община Бургас е готова да реновира цялостно улица Средна гора. Това ще се случи още тази година. Проектът предвижда нова асфалтова настилка, тротуари, отводнителна система и ново осветление. Улица Средна гора е една от улиците, по които ще се осъществява транспорт обслужване на новата библиотека. Община Бургас има готови проекти и желания за обновяване на още много улици, но изчаква първо ВИК да смени амортизираните тръби отдолу, за да не се плаща два пъти за разкопаване и ремонт на едно и също място. И още един тежък случай на замърсяване и съответно на спешна, бърза прокурорска проверка. Полиция и прокуратура влязоха в завода за хартия в Никопол. След разследване, извънредни проверки са започнали всички институции заради замърсяване на река Осъм,
край село Черковица. Доказателствата, които ще събира прокуратурата, ще бъдат насочени към обективната страна на тази дейност на завода. Вече след като има някакви експертни заключения, ще се говори за замърсяване на реката, за екологична катастрофа или за някаква степен на замърсяване. Това заявих от прокуратурата в районна прокуратура Плевен. Разбира се, ще се търси съдействие на независими експерти. По наказателно-процесуалния кодекс те са задължени при съответните експертизи да бъдат използвани независими вещи и лица от акредитирани лаборатории, се съобщава още от там. Цената на автобусния билет ще поскъпне с по-малко от 1 лев след влизане в сила на новите тол такси от началото на месец март. От тогава автобусния билет от София до Бургас ще увеличи цената си с между 14 до 60 стотинки. Тя ще зависи от това доколко екологично е возилото и при каква средна заетост на местата ще сметнат билета превозвачите. За същия маршрут транспортните фирми ще плащат не повече от 14 лева тол такса. Значително по-ниските от първоначално предвижданите тарифи ще бъдат преразгледани отново през месец юни. Възможно е те отново да бъдат повишени, ако не бъдат събрани планираните за бюджета приходи. Едно от важните събития на деня, държавният глава Румен Радев ще участва в тържественото откриване на Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия. Президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили ще приеме почетния караул, след което ще наблюдава ритуала по връчване на бойните знамена на военно-въздушното училище, ще произнесе слово. На тържествената церемония ще присъства и министърът на отбраната Красимир Каракачанов, както и заместник началника на отбраната генерал-лейтенант Димитър Илиев. Тържественият ритуал за откриването на най-новото висше военно училище ще бъде от 11 часа. На личния състав ще бъде връчено бойното знаме на училището, което пък беше осветено още на 17 януари тази година. От днес започва и подаването на документи за ранен и за редовен прием за курсанти във военно-въздушното училище Георги Бенковски за учебната 2020-2021 година. Припомняме, Народното събрание възстанови след 18 години прекъсване самостоятелността на Висшето военно-въздушно училище, възобновена е дейността по подготовка на летателни и технически кадри за военно-въздушните сили и гражданската авиация от 1 януари тази година. Така че всички млади хора, които мечтаят да летят и за служба в армията, разбира се, могат да се възползват. Какво се оказва обаче в училищата и детските градини? Всеки пети преподавател в училище или детска градина у нас е в почти пенсионна възраст. Това показва данни на Националния статистически институт. Най-голямата част от тях работят в общообразователните училища. Голяма е бройката и на учителите, които през миналата година са навлезли в пенсионна възраст и са навършили 60 години. Според Синдиката на българските учители обаче няма да има училище у нас, което да закъса за преподаватели. Само за последните 4 години младите педагози у нас са скочили четворно. От Синдиката на българските учители очакват 5% ръст на младите педагози в училищата през следващата учебна година. Причините били няколко – увеличение на учителските заплати и модерните технологии, които правят учебния процес по-увлекателен. Статистиката показва още, че професията продължава да бъде по-чест избор сред жените, тъй като едва 10 000 от учителите в класните стаи са мъже. И една информация, която се опитвам да извадя от флагман, само че не мога, тъй като излиза реклама на тяхна кампания, която не мога да затворя. Ставаше въпрос за това, че затворници ще ремонтират сгради. С това ще бъдат социално заети и в същото време социално полезни.
Това е от новините тази сутрин. Продължаваме след малко с прегледа на печата. Това е Добро утро, Бургас, понеделник, 20 януари е днес. Сега продължаваме с утрешния блок. Както вече ви казах, с променен ред, тъй като госта ни в студио тази сутрин, омбудсманът Тодор Стамбулиев, който сигнализира за остър проблем с центъра в отделението по хематология, центъра по вътрешни болести и хематология, който де-факто в момента не съществува, той е затворен. Той ни гостува по този проблем. Така че мина първи в предаването, а сега ще завършим и с прегледа на печата, както и с един сигнал от наши зрители, от наши приятели във Фейсбук, които ни изпратиха клипче с едно изключително замърсено пространство в комплекс Изгрев. Там съществува това замърсено пространство. Черноморски фар тази сутрин е с водещо заглавие. След 10 годишна сага, 90 семейства влизат в небостъргача в Меден рудник. Паркинга пред блок 425 в комплекса ще се позабави. До месеци 90 семейства ще имат възможността най-накрая да влязат в апартаментите си в една от най-известните сгради в Меден рудник, небостъргача. Виждате го и на снимката на първа страница на Черноморски фар. А това стана ясно по време на общественото обсъждане на бюджета за 2020 година в най-големия бургаски комплекс. Инженер Чанка Коралска, заместник кмет по строителство към община Бургас, обясни, че администрацията се ангажирала и е предвидила в бюджета средства за извършване на този паркинг със собствени средства, както разбирате, пред прословутата сграда. А това пък вече ще даде възможност на 90 семейства да влязат в владение на жилищата си, да се нанесат да живеят. Знаете, че има проблеми с тази сграда и с строителя, тъй като технически тя не може да бъде приета, но сега с този паркинг се решава част от проблемите. Ето го и проблема с липсата на специалист на щат, който затвори отделението по хематология на страница 9-та. А това беше тема и на нашия разговор тази сутрин в студиото. Общественият посредник Тодор Стамбулиев, при когото са били подадени множество сигнали от болни с различни заболявания на кръвта, които се нуждаят от този център, са сигнализирани, че са изключително затруднени и че това е жизнено важно за тях да функционира този център. От болницата в Бургас пък съобщиха, че също спешно търсят такъв специалист, такъв ръководител на центъра, но никой специалист за сега няма желаещ да поеме това тежко отделение и за сега просто нищо не могат да направят. А общественият посредник Тодор Стамбулиев преди малко каза в студиото, че предлага, докато се намери постоянен специалист на щат, да бъде въведена някаква гъвкава схема, да идва специалист на хонорар, да може по някакъв начин центъра да продължи да функционира и да обслужва тези хора с много тежки заболявания, които се нуждаят от това отделение. Другите теми на Черноморски фар днес закриват бившите утайници на нефтозавода, но през 2025 година. Това е така една важна новина, която дойде от общественото обсъждане на проектобюджета в Меден рудник, което се състоя. Там беше съобщено, тъй като тези утайници притесняват с миризмата си, разбира се и цял Бургас, но най-вече там комплекс Меден рудник. И това е добрата новина, че има план за действие, план-стратегия, по която ще може да се върви и в крайна сметка да бъдат затворени тези утайници, да спрат да тровят не само с миризмата си, ами с тези токсични изпарения. Те са от десетки години там. На страница 4-та, прочетете още от Черноморски фар, как всъщност ще се случи това. Две кръгови кръстовища на булевард Захари Стоянов ще бъдат
оформени, за да борят задръстванията. На страница четвърта е темата, нещо също, което вълнува много хората, а именно трафика, задръстванията в града. И това също е акцент от осъждането на проектобюджета за 2020 година на Бургас. Важни инфраструктурни проекти се реализират в Меден рудник, освен този паркинг, който най-после ще позволи част от семействата, от които притежават жилища в Небостъргача в Меден рудник, да влязат във владение на имотите си. Това ще бъде единият акцент. Другия е унищожаването на утайниците на Нефтохим, които тровят комплекса. И две кръгови кръстовища на булевард Захари Стоянов ще борят задръстванията. Към този момент това продължава да е единствения вход и изход на комплекса. И това е всъщност основният проблем в пикови часове и в пикови сезони, тъй като това е изхода за южните курорти. Едното ще е при отбивката за квартал Горно Езерово, а другото по улица Георги Попаянов. Те първа предстои да започне проектирането на кръговите кръстовища, продължават и инвестиционните проучвания за изграждането на обхода на Меден рудник. Това стане ясно по време на обсъждането. Чанка Коралска добави, заместник кметът, че се предвижда подмяна на сегашното осветление с нови енергоспестяващи лампи на двата булеварда Тодор Александров и Захари Стоянов. Част от проекта на общината и за постигане на по-добра енергийна ефективност. От Черноморски фар днес ще прочетете и изданието «Народен приятел», което е на Айтос, на Айтоска община, и основните акценти от това, което се случва там. И още от първа страница – площадки за горене на отпадъци в Бургас за сега няма да има. На втора страница може да прочетем по болезнената вече тема за отпадъците и за боклуците. Както разбрахте, днес предстои пресконференция по тази тема на прокурор Георги Чинев в Бургас. Какво съобщава Черноморски фар на втора страница? Площадки за горене на отпадъци за сега няма да има. Това заяви инженер Тонка Атанасова до общинските съветници от ДБГ Бургас, които отправиха запитване. Тук, разбира се, малко притеснителна е думичката за сега, но темата трябва да се следи отблизо. 820 водачи хвърчат с превишена скорост, войната по пътищата. Ето тук става въпрос за един джигит, който се е движил с 165 км в час. Той вече е издирен и глобен от МВР, Бургас, са извършвани и проверките. Оттам сигнализират и алармират също за наболелия проблем с неправилно пресичащите пешеходци. Както и не по-малко случаи има на водачи, отнемащи предимство на пешеходци. В петък вечерта пореден случай имаше на блок Поморин на Кръговото. Беше ударена млада жена, 34 годишна жена. Беше ударена от автомобил с 54 годишен водач, също пресичайки на пешеходна пътека. Наистина зачестиха тези случаи с пешеходците и ударените, пострадали пешеходци по улиците на градовете. Всъщност, тук има и тема. След Варна хванаха незаконен италиански боклук в Бургас. Получател пак е българската фирма на македонския гражданин Блаже Игнатовски. Но очаквайте подробности днес. За бездомните котки имаше пресконференция, т.е. не пресконференция, а разширена среща в общината, където се събраха експерти, специалисти. Допускани бяха и журналисти да задават въпроси за мерките, които да се вземат за бездомните животни. В случая за бездомните котки, защото бездомни кучета почти няма в Бургас, за щастие. Но пък може би точно липсата на бездомни кучета
бум от популацията на котки. Много хора ги приютяват, хранят ги и събират на едно място по 20-30 котки, което далеч не е безопасно и е изключително криворазбран акт на хуманност. Тъй като това сборище на котки пък, което предизвиква замърсявания, миризми, опасност от разпространение на зарази, то пък дразни други хора и знаете до какво се стигна, до една саморазправа. Имаше масови убийства на котки в комплекс Славейков. Така поредица от бяха намирани избити котки, улични котки или такива хранени на улицата. И до сега там пък няма, и до сега остава неизвестен извършителят. Вестник Труд. Водата за Перник без риск за София. Тук става въпрос за това, че беше решено от София, от язовир Белмекен, да бъде отклонявана вода, за да се помогне на Перник, тъй като гражданите на Перник живеят в изключително тежки условия в момента заради липсата на вода. Още от труд, ефективността е 80% и се усеща веднага. Става въпрос за филтрите, за комини. Изключително тежък проблем също. Нещо, което през зимните месеци води до увреждания на здравето на хората, които се усещат все по-бързо и все по-бързо с натрупване. Хората боледуват с все повече от остри респираторни заболявания, белодробни проблеми и така нататък. Беше обявено официално с колко съкръщава живота мръсния въздух. Много страшни данни. Да, филтрите за комини, тъй като очевидно хората у нас, други данни, които бяха съобщени, бяха, че над 70% от българите се отопляват с твърдо гориво, дърва и въглища, най-вече въглищата. Това е най-страшният замърсител на въздуха в момента. Печките на твърдо гориво. Всички общини се опитват да предприемат мерки за такива екологични нови печки. Има кампания и в Бургас. Те ще бъдат безплатни. Филтрите за комини също са вариант. Тяхната ефективност е 80% и се усеща веднага. Информация на 13-та страница на вестник Труд. Интервю, голямо интервю с Деница Сачева на 10-та и 11-та страница, която пък заявява, че пенсиите на Социалното министерство са приоритет. За Социалното министерство и за нея пенсиите са приоритет. Грипът уби първи човек в Смолян. Друга информация, първи случай за тази година. За съжаление, той е доста млад, не че винаги не е за съжаление. На 51 години човек, който е убит от осложнение на грипа. Най-честото осложнение, което се случва, е пневмония. А защо е най-честото? Естествено, че има връзка и с мръсния въздух. Изобщо този проблем трябва наистина спешно да бъде решен. Меридиан Матч, шефът на Левски иска помощ от феновете. Срещата продължи над 2 часа. Стягат нова среща във вторник или сряда на страница 2 и 3. Прочетете за това. Обрат и шейхове напират за кобрата Джошуа на страница 19. Тук става въпрос за истински шейхове, а не за тези, които в Бургас наричаме шейховете от Нефтохимик. Трансфер. Горалски стана третият най-скъп в Казахстан на 6 и 7 страница. И от волейбола Хебър пак взе купата на страница 19. От Великобритания, Ливърпул отвори шампанското след 2 на 0 над Юнайтед. Това е от Меридиан Матч и с тези акценти от спорта и от спортния всекидневник приключваме прегледа на печата в Добро утро, Бургас. Искам накрая да покажа и това видео, което ви обещах от наши зрители, изпратено ни е в Фейсбук. Става въпрос за една изключително грозна картина. Може да покажем, аз ще коментирам. Ако имаме готовност, колеги, да покажем това видео.
с замърсяване на нещо като горичка. Ето виждате тук за какво става въпрос. Тя е оградена като храстова горичка. Виждате, това е блок 8 в комплекс Изгрев. Отсреща блока също е саниран. Може няколко пъти да го завъртим, за да се види добре. Блоковете са санирани, както виждате. Общината е направила... Пуснете го още веднъж. Да, ето го пак. Виждате за какво става въпрос. Общината е направила необходимото, за да направи средата на гражданите на Бургас по-приятна за живеене. А виждате самите граждани как се отнасят към своята среда за живот. Искам да ви уверя, това пространство е доста голямо. То е оградено, то е... Очевидно, в момента не се използва, не функционира и там, неизвестно защо, гражданите са решили, че е най-удобното място да изхвърлят боклуците си. Ужасяващо изглежда, не е снимано цялото, тази горичка, където аз също съм преминавала и съм била ужасена от това какво може да си направим сами. А това, което може да си направим сами, знаете по старата българска поговорка. Най-лошото, което може да си причиним, е това, което си причиним сами. Не може за всичко да се разчита на общината и за всичко да се обвинява общината, че не знам къде е било мръсно. Както видяхте, отново повтарям, блоковете са санирани, пространството отвън е чисто. А това, което е в ръцете на гражданите и е, зависи от резултата, от нашето мислене, видяхте как изглежда. Изключително грозно. Останете с програмата на канал 0. С утрешния блок се разделяме до утре в 8. Довиждане!